Сега искам да ви представя и моята сродна душа, която от приятелство, и ние сме женското приятелство, се превърна и в наша обща мечта и как да кажа, хобито го превърнахме в вид работа. Всъщност, когато обичаш работата си, няма един работен ден. Това е Дани Йорданка, още така цялото име, с което се получи нашето MySoul, Мирела и Йорданка, защото сродните души всъщност, нали, може да са в много разновидности, както ще ви разкажа и в следващите епизоди, и реално погледнато, ние сме и представителките на Водолей съм аз, а тя е лъвицата. Тоест не сме само просто две приятелки, където опровергаваме всички фрази, че женско приятелство няма, но всъщност сме и две противоположности, които много добре се допълват. Нашите пътища с Дани, или още известно като Цуцето, който ни познава с с нас, ни се пресякоха пътищата на едно от най-духовните места, Хималаите точно. Много съм свързана с сънищата. Клиентите ми, близките ми, те знаят, че от много години аз си следвам знаците, които получавам през сънищата. И един от тези знаци беше как съм... Да, ти се появи в последствие, но беше как на едни тибетски купи ме учат в една пещера да свиря на тях и всъщност ме въвеждат в саунд хилинга, звуковата терапия. И така, търсейки, се озовах случайно на това място, доколкото има случайности, защото родината на звуковата терапия всъщност е Намче базар, столицата на шерпите в Хималаите в Непал. И така, през един април, преди Цуци колко години? 4 може би вече. Така, 4, точно след COVID, 21 беше април. Да, точно 4, това е април вече, така че... Точно 4, ние има юбилей. Юбилей. Т.е. годишнина, но Меркурий е ретрограден, ще простите за лапсусите и за малките грешки. Се срещаме на летището, разбира се, аз с един винаги доста багаж пътувам, а тя с едни кецки, шапка, която в момента заради вас, мили приятели, специално я махна и иначе щеше да е с нея. Се срещнахме и Цуцан, разкажи, аз не съм много по детайлите, тя е, нали... И се срещнахме, аз бях втрещена от тази среща, защото, нали, ние както видно нямаме нищо общо. Аз бях отишла просто за трека, за планината, тя беше отишла за духовната част, която е отляво там, която по-късно може би ще разкажем какво се случи с тази купа. Да, ще поддържа малко. Срещата ни беше много, как да кажа, много бърза, много бързо влюбване беше. От пръв поглед. От пръв поглед, да, наистина така беше, от пръв поглед беше. Просто си паснахме на хумор, на разговори, на истории, които са коренно различни, но и много близки. И ковида всъщност нас много ни сближи, някои хора много ги скара, нас много ни сближи. И останахме много време в Непал, което ни сближи още повече, защото Непал е някаква парадоксална страна. И всъщност оттам се зароди нашето приятелство, което вече прогресира в бизнес, за който сме събрали тук да разкажем и да преразкажем. Купата, която държи Мирела, тъй като както вече стана ясно, ние нямаме нищо общо, тя си я купува. На пръв поглед. Тя си я купува, но аз купувам грозде и просто виждам една купа. Реших, че е много удачно. Чакай, много, в смисъл ти вземе те 40 дни ги преразказа в едно изречение. Изчакай. Да, купата беше на последния ден, точно така беше, да. Чувайте сега, чувайте. Значи идеята беше, че защо останахме толкова в Непал, защото там дойде индийския щам, не знам си кой щам, затвориха ни край. Индийския щам и нямаше как, затвориха ни в планината, беше 6 май Гергьовден, няма да го забравя това. И ние просто останахме там. Нямаше никаква информация. Кога ще приключи, кога ще ни освободят. Просто стоиш и чакаш. И ти си на едни
4500 метра в планината, с 50% по-малко въздух, видимо различни, не си се къпал от поне 10 дни, защото там няма вода и на този въздух, нали? Някакви така много симпатични условия в кавички, храна йог, нали? Само ориз с къри и къри с ориз. И реално погледнато тази купа, която тя така си хареса. Да, омаловажава, или там както се нарича, всъщност я взехме от Намча базар. Тя е ръчно правена с всичките благослови, нали, изключително красива и понеже е затворено, много натайно, в смисъл буквално натайно в магазинчета, които влизахме по двама, по трима тайно да ме обучат, нали, местните шерпи, как точно по какъв начин се активира звука, каква честота, на коя вибрация, защото не е толкова просто. Взимаш една купа, както, нали, тук масово се наблюдава, едно чукче, дрънкаш и всичко е точно. Не. Вибрацията е звук, който лекува и всъщност там в планината никой не използва лекарства. Всеки лекува с звук и с мехлеми и билки, които са в окръга, в, нали, обсега, в който живеят хората. Така че, нали, това е много специална техника и трябва много добре интуитивно човек да работи с себе си, за да може, нали, да помага наистина на хората. Та аз, понеже получих факс, нали, от моята факсова, че трябва с купата да отидем да изкачим базов лагер Еверест и да се върнем. И, нали, персонален шерп имаше, който и купата се влачеше и всичко останало. И камъните на слизане, нали, те също бяха много важни. Да, което не е, нали, много позволено, но по принцип, така за дет, както се казва, по наш български обичай, да си носим по едно камъче, нали, от планината енергийно. Да стоим с тази купа по някое време от Лукла. Между другото, кажи за това, Лукла е най-трудното летище в света. Най-трудно за кацане. Най-трудно за кацане, топ 1 по трудност и изобщо като писта, защото тя представлява 500 метра асфалт в скала и ако, понеже са едни много малки самолетчета, 10 местни, с едни, помниш ли даваха ни... с памук. Памук ни даваше стюардесата. С кокошките вътре с... да. Да. И чакаш, не знам си кой поток на вятъра да е окей, за да може, нали, ние да прелетим, иначе веднага пада мъгла, не можеш да излетиш, ако ще, нали, да си нали, на Илон Мъск жена. Така че стоиш там. Едно от всичките му 315 деца, да. Да, по принцип. И така по някое време излетяхме там през май, не се сеща на точната дата и попадна в един хотел в центъра на Катманду. И си стоим, чакаме си. Какво си чакаме? Нали? Чакаме някой да ни спаси. Нали? Български самолет за нашите особи още, нали, не се изпраща, но по-нататък, ако се наложи, съм сигурна, че ще достигнем и там. И съм си сложила аз купата, зареждам си, много съм доволна и излизам аз от банята. А то там само манго и грозда имаше от такива женички, които с едно колелце върват долу и кръщат. Нали? Там това беше мангото и гроздето, топ храната. И излизам и какво да видя Цуцан? Измил гроздето, настанил купата на балкона с гледка към съседния хотел, защото друга гледка няма. Да, ще видите после снимков материал, точно от тази снимка и аз потресена, виждайки гроздето, понеже ние нямаме и съдове и тя. Да. Какво? Вика, осветих гроздето. Та ядохме едно заредено с енергия грозде. Която енергия всъщност доведе до този разговор, нали, ако трябва да сме честни, така че всичко ми е простено. Да, така че накратко за нашата любовна среща и преживяване, как се обединиха, нали, прагматичния за мен ЦУЦ, нали, с Водолея, с духовните му търсения. Така че всичко е възможно и това е пример за тази, как да кажа, и безусловна любов и допълване, че противоположностите се привличат, но всъщност и много добре могат да творят заедно, защото висшата форма на любов изобщо и на страдания, когато хората страдат, го превърнат в творчество. Та ето този продукт My Soul, където е нашето творческо бебе, се роди тази година през 2025.
И Плутон в Водолей донесе нещо много различно, иновативно като енергия, със сигурност е много полезно за хората. И сега ще ви разкажем поетапно за всичките наши отминали събития, които правихме, как се зароди, по волно или неволно. До сега сме с много силна женска енергия и големи женски групи. На кои места сме посетили, плануваме, предстоят тази година и ни следете, за да виждате актуалната информация и какво сме подготвили. Всъщност, то е добре да започнем от там какво всъщност правим ние и какво представлява MySoul. MySoul е не само духовното израстване, но и включили сме и физическа активност, за да може човек и да се измори, и да се зареди. И част от проекта ни е да накажем телата си, за да може да извисим душите си. Виж как почвам да мисля като... Точно така, но и първа чакра, защото ние, освен физически тела, имаме, енергийното ни тяло е създадено от нашата аура, то се състои от нашата аура. И по чакрите, които са 7 основни, ние работим и живеем буквално. Та първа чакра е точно с физическата активност и за да може тя отговаря за здравето, като цяло, за нашето съществуване, оцеляване буквално, и за да може тя да е в кондиция, точно чрез физическа активност трябва тя да се регенерира и всъщност да я възстановим. Затова, Цуцито първа чакра е много ключов потенциал за оцеляването изобщо. Другото, което много държим, е втора чакра, втора и трета. Реално погледно, така очевидно ще обяснявам по чакрите, но то по по-простичък начин са важни удоволствията, сетивата, да има хубава храна, да има хубави условия. По повечето места, които тя особено, въпреки че не е от духовна част, обиколила изключително много места по света, от Перу до Камчатка, ако щете, някакви такива, не се сещам точно. Исландия беше по-скоро, но добре и Камчатка. Добре, аз много ги забравям, но такива, където и на палатки стоиш, и на палатки, аз не съм палатка. Палатка гърл. По всичките ашрами и прочее, те ни учат на така въпросната seva работа да даваме, което няма нищо лошо, но аз смятам, че все пак човек ежедневно полага усилия и в нашата колаборация, в нашето партньорство, връзка, семейство, решихме, че първа чакра, втора и трета трябва да са напълно задоволени, т.е. да има хубава храна, да има хубави условия, да има достижими физически активности. Няма да изкачваме сега Еверест догоре, въпреки че с Нирмал Пурджа ще го изкача и на гръб, но това е отделен въпрос. Шега. Кой порджаваше на гръб? Той мен ще носи бъцица. Аз не ще се преждаш. И общо взето държим винаги на хубавата храна. Гладен цуц, хорона играе, тя е изключително... Да, кажи, извиня. Не може. И първото нещо, което когато проучваме някоя дестинация за следващото ни събитие, е храната. Тоест, първо оговарям храната, след което намирам пътеките и вече на трето място за мен е духовната част. Така, колаборацията е следната. Тя вижда пъте, аз казвам, сънувах еди-какво си, разбрано. Почва да търси местност, храната очевидно, т.е. букваме нещата, отиваме винаги, държим да го обходим и да го проверим предварително, за да сме сигурни в това, което ще предложим. Точно така. Рано погледнато, там вече е енергийно, аз с купички и неща, тя винаги носи един празен кофър допълнително, както стане ясно, аз пътувам със свърх багаж винаги. Да, и обикновено сме като гастарбайтери, не може колата е клекнала долу. И тя кара, защото аз съм много бавна. Защото това ние ще стигнем за следващия ретрит, ако не трябва шофира.
И така се движим плавно и славно към дестинацията, която разбира се сме проверили, защото трябва наистина да има пълен комфорт. Тази третата ли беше чакра за комфорта? Да, така е. Да, третата чакра Тя е трябва да волята, всъщност. Волята и да, точно така. и комфорта. И комфорта, и втора, и трета. Да. Да. Но и четвърта, любовта, това е любов, трябва да сме в хармония. Да, за да можем наистина да предоставим един, може би продукт да го нарека, то си е продукт, който да отговаря на всички условия, на всички нужди, на целия комфорт, който хората заслужават, идвайки с нас на ретрит. Защото в днешно време толкова е забързано всичко, толкова от 9 до 6 деца, задължения и хората все повече им страда душата. Това беше нашата идея, да се откъснат и да си подарят нещо за душата. И не в този няколко дни, то са от няколко дни до 2 седмици, което е максимум за чужбина, което организираме, е да могат да се отпуснат напълно. Ти да не мислиш за никакви битови неща или да си идеята ми не е да станеш гуру за 2 седмици, просто душата да релаксира, да отпусне с всички възможни наши умения. Така че затова държим на всичко да е проверено и да е на ниво, както се казва. И всъщност, когато пътуваме сами, не е притеснително да пътуваш сам, когато пътуваме сами, се зареждаме наистина много повече с непознати хора, защото така успяваме да се починем наистина от тези проблеми от цялото ни ежедневие, от деца, от мъже, ако щеш, и да намерим щастието някъде другаде, не за постоянно, разбира се, щастието, но да се забавляваме с други хора, изключвайки само проблемите си и да наблегнем на времето или на каква рокля да сложа. И така, наистина тръгваме ни заредени, аз от всички групи, с които съм била, хората наистина тръгват изключително заредени, изключително щастливи от факта, че са срещнали нови хора, с които са си говорили за времето и за миналата година по това време, какво е било времето. И това е един своеобразен ретрит. Смеха е един своеобразен ретрит, наред с храната, наред с пътеките, наред с духовността. Смеха е много, много важен. Много важен. Така е и всъщност това, което исках да кажа, че миналата година в Бали изкарах и съм сертифициран инструктор по смехотерапия. Йога, тя е смехотерапия. Да, това е факт. Въпросът е, че където и да обикаляш на духовните места и духовните учения по света, ние тук в нашата страна сме си по-особени. Много е важно на географската ширина, където се намираме и кое как да работи. Тоест, типичните практики и неща, които са в Бали и работят за смехотерапия, и като психолог го казвам, защото чрез смеха той е лечебен. Той е различните видове смях, според чакрите, как се смееш, кои проблеми да се отпуснат. Но някакси българина, той е изключително специфична вибрационна честота, корена. Ние сме супер свързани с корена, горди сме с този корен, но не е идентичен с нито една останала част от света. И идеята е, че по практиките, които съм научила в Бали, това не е приложимо на този етап от нашата действителност и затова ние сме намерили формулата чрез нашия смях, чрез хумора и спойката, която е между мен и Дани, да помогнем на хората, колкото и лесно да изглежда, защото отстрани това, което наблюдаваме от няколко дни, на обърната Венера и Меркурий, разбира се, март месец, е, че хората им изглежда много лесно това, което правим и което е комплимент за нас, защото най-трудното нещо, за да изглежда лесно, значи се справим добре с работата си. Но за нас това е работа. Ние, въпреки че го обожаваме и че го правим от сърце и това е нашата мисия и таланти, ние сме изключително отговорни и полагаме неимоверни усилия и енергия, което обмена на енергия в днешно време е най-важното, но понеже то не е нещо, което да го пипнеш, да дадеш пари, просто го усещаш,
нали, тук още имаме така сблъсък с повечето хора, защо трябва да отделят време, ресурс за това, какво струва и така нататък. Тоест има много негативна енергия, която идва, излъчват и искат да ни саботират под някаква форма. Затова това е съвсем нормално, пак казвам, на нашите ширини. Аз така доста неща мога да разказвам и от тема в тема някой път мога да влизам. Тя много добре така ме слага в ме връща в посоката. Но това ми беше основната идея. Имах още нещо да кажа и забравих цуц, така че нещо, което предстоящо в момента. Нещо, което предстои, освен Цуци, я покажи къде сме били, къде ще бъдем. Да, само че аз съм зле по география, сега да не се изложа на драгите зрители. Значи отиваме, ето тук го намирам, Шри-Ланка, Коломбо. Да. Това е нашия Dream Trip, който наистина се получи много добре. Разбира се, пак е проверен, пак е изходен. Пак и всъщност, знаеш, ще прекъсвам. Едно от най-интересните хороскопи, които поръчват, е така наречения соларен хороскоп, където си географски на рождения си ден, всяка година ти имаш съвсем нова астрологична карта. И тя натална карта още, нали, просто се опитвам, нали, с по-така термини разбираеми да говоря. С което тя ти дава тенденция каква ще е годината. Нали? Генерално събитията, които ще се случат, ти не можеш да ги избегнеш, но можеш просто леко да помогнем по какъв начин да ги преживеем, нали, в кои сфери. Така че на повечето ми рождени дни аз пътувам. Тази година го съчетахме с Шри-Ланка. Да, с проучването за Шри-Ланка. И трябва само, нали, една скоба астрологично, че поне е хубаво минимум 48 часа преди дестинацията, колкото по-рано, ако имате време и седмица по-рано на въпросния град и държава, която е изчислена, не е задължително винаги да се местите, зависи, нали, може и в София да ви е добре, но при мен Шри-Ланка беше топът, така че просто отварям скоба, заминахме. Кога заминахме? Заминахме на 5 февруари, този ден всъщност беше на 8 февруари, т.е. са минали 48, 56 и 102 часа. Но наистина се получи много добре, много добър трип се беше получил. И разгадахме, намерихме и храната, намерихме и местния астролог, намерих, който е феноменален. И намерихме райските местенца, на които искаме да ви заведем всъщност. И мислим, че ще се получи едно епик пътуване. Като само да допълня, не мога да намеря Непал, нали, дори да се изложа. Така че ние бяхме и по покана на местна фондация Цейлон. Намерихме две дами, които са с така също водолейка и стрелец, наподобяват нас, но така малко по-мъдри, които са преоткрили, нали, Шри-Ланка като тяхно място с мисия и в момента изобщо там така живеят там, преместили са се. Всъщност по тяхна покана и организация те имат мисия да спонсорират и да развиват образованието в Шри-Ланка. Така, понеже с Цуци мисията е важна, нали? Не е просто да отидеш някъде да хапнеш, да изкачиш един връх и до там. Нали? Трябва винаги да има нещо, което да се случва. И да остане всъщност след теб и след цялата работа и цялото изкачване. Добре е да остане нещо. А при тях остава много, защото те са феноменални, наистина са отдадени на тая кауза огромна с образованието, защото всички знаем, че в страни като Шри-Ланка образование почти няма. И това, което извинявай, просто аз бях много впечатлена от първото училище държавно за монаси, което е единственото в Шри-Ланка. Септември са го построили, нали? Така и ние бяхме там на посещение, така бяха се постарали само за момчета, нали? Рисунки специални и всъщност всяка наша организация, която правим специално за Шри-Ланка, нали, всеки благотворително част от
така приходите отиват за подпомагане на тази фондация за образованието в Шри-Ланка, като винаги дамите, които са с нас или хората, които ни придружават, ще отидем на посещение, за да видят наистина Децата, защото децата са... Дали ще са монаси, дали ще са обикновено училище, децата са страхотни. Децата толкова много обичат чужденците, така да кажа, просто ги виждат като светлина. Наистина като светлина, така че всяко едно училище, което посетим във всяка една програма, която организираме, си заслужава да бъде видяно, заслужава си да бъде преживяно, да, защото това си е наистина преживяване. И много ще се радваме, ако успяваме да го случваме това поне веднъж в годината. И да имаме също така принос. Така че това е за Шри-Ланка, групата, която предстои и всъщност за огромно наше щастие. Буквално няма 3 дни на едно новолуние в Риба. Цуца пуска. Ама тук сега, нали, не се пуска сега стори. И аз викам, не новолунието. И реално за буквално 3 дни групата се запълни. Втори дати всъщност. Ще обявяваме сега значи съвсем скоро, да, просто да си нагласим. Само организационно, нали? Ще ги обявим и в сайта, и в страничките, и навсякъде. Което беше изумително и за нас, т.е. нашата работа, за мен това означава едно признание за работата, която ние вършим, която до момента сме свършили. Енергията, която даваме, аз почнах да говоря за енергия. Време беше. Но енергията, която отдаваме за тези събития, наистина се отплаща и наистина ме изумява колко бързо успяхме да запълним първата група, за да успеем да пуснем и втора, за да успеем да направим и следващия ретрит, за който искам да говорим. Да, но сега се сетих от какво си мислих да кажа и не го казах. Относно защо е думата ретрит. Нали? Имахме и такъв тип запитвания или така забележки, ако щете, защото на български няма дума, която да отговаря на тази модерна, английска, американска или каквато и да е дума. И пак казвам, Има дума, но тя звучи много грозно, тя звучи отстъпление, в смисъл от какво отстъпваш. Да. Окей, някакъв както и да е. Въпросът е, че с всичките духовни дипломи и обучения, които съм обикаляла по света, нали, неизбежно е да използваме и дума, която обединява чуждица, това преживяване, което ние предлагаме. И е наистина за нас огромно щастие и чест, че сред този океан от заливания на всякакви подобни ретрити, пак казвам, всеки втори с звукова терапия, който не е сертифициран или не толкова компетентен, нали, се опитва и хората не разбират, нали, да спекулира с това нещо. Хората ни оценяват и избират нас. За нас това е най-голямото признание и мотивация да продължаваме напред. Така че за това използваме думата ретрит, която на английски реално американски, извинявам се, не знам, нали, полиглота в нашето семейство е сам. Означава място, на което да обърнеш време за себе си, да се свържеш с самата си душа, нали, простичко казано. Точно така, ретрит може да бъде всяко едно нещо, което ти дава почивка. Дали ще се качиш в планината, дали ще седнеш до реката, дали ще седнеш във ваната за едно известно време, което си е само за теб, всичко това е ретрит. А когато е нали, групов както аз вече споделих, че е добре да пътуваш сам, когато е групов ретрит, всички тези енергии на освобождение и на отстъпление водят до прекрасен резултат. Наистина до прекрасен резултат. А когато вече има и купи, нали, без грозде, с грозде, с какво дойде, вече става съвършения ретрит, който ние случваме.
Да, като човек също може да ти бъде ретрит. Нали? Да. Времето изкарано и преживяно и смейки се с някой, нали, този човек също да ти е убежище и да го чувстваш като дом. Така че за това се спряхме и нали, не на последно място, това най-лесно се разпознава като търсена ключова дума, за това избрахме. Иначе българския ни корен и нали, свързаността и афинитет ни към България, той е на първо място. Нали? По-нататък ще видите и защо. Това, което предстои сега съвсем скоро е юли, Родопите, моята любов, моята страст, моята душа. Разкажи, Цак, за Родопи. Родопите са едно много магично място. Тя Родопа генерално е много тежка планина, много голяма планина. И не случайно избираме Родопите, защото там е Орфей, там е Евредика, там е целият мрак, но там е и цялата светлина. Аз не мога повярвам какво говоря. Аз много се гордея с теб. Виждате, когато аурите се обединят и тя изведнъж 6-та и 7-ма чакра, вече нали са в баланс. Направо 6-та и 7-ма чакрата ми баланс. Да, а тя сега с 5-та комуникацията изразява 6-та и 7-ма, нали, което е. Хората на Родопите, родопските хора, така да кажа, са... Родопчани. Родопските хора, по-ми звучи добре, са много различни хора. Те са едни магиосници и то ти става уютно, седно си вкъщи, седно си отишъл при мама да ядеш мусака. Пататник, те там имат пататници. И цялата планина носи едно спокойствие. То само като си помислиш за Родопите и човек се успокоява. И цялата планина носи такова спокойствие, наред с всичките практики, които правим там, с преходите, които правим там. Едно огромно спокойствие настъпва след втория ден и всъщност никой не иска да си ходи. И си стоим до 3 до 4 часа в разкази и в смях. И наистина се сбогуваме като приятели, които всъщност не се сбогуват, защото то е едно просто чао, защото след това се присъединяват на други ретрити. Там вибрацията е различна и всъщност в Родопите практиките, които нали, духовно правим и са много терапевтични, са точно за изцеление на дълбоки травми. Нали, през различни карти, умения, които използвам. Не само звуковата терапия, която на открито се получава фантастично. С пещерите, които се потапяме, за да можем нали, най-дълбоко да изцелим. След което с груповата енергия, защото когато споменах нали, по-рано в разказа ни, че сме все женски групи, а силата на енергията на женската група, както едно време в египетските храмове, още повече нали, взаимно си помагаме и дига енергийно нивото. Та идеята е, че с пещерите, с изкачването, с звуковата терапия, в Родопите вибрационно имаме все до няколко крачки нагоре от Вселената, за да може да ни се случат нещата. Има много интересни и турски светилища, които много ни помагат, защото вярата е едно. Независимо нали, коя принадлежност, нали, горе силата свише една и това е нашата убеденост и вяра. Просто в момента ми хрумва и един пример, когато разкажи за Караджовка. Да, точно да. Но вече тук, нали, мислим ментално скоро, нали, само така телепатично си говорим. Но Караджов камък, Белин таш и Кръстова гора, нали, е свещеният триъгълник. Инка я там отстрани на друго светилище, което този свещен триъгълник мен ми е най-най на сърце и любим. Нали, то просто човек трябва да се свърже с някое място, нали, да го припознае. Не, че нали, е по-малко енергийно за един или за друг, но когато бяхме сега в Шри-Ланка, понеже с нея не обичаме туристическите масови места, които се посещават и когато нали, Ивато и Софито са нашите нали, от фундацията. Местни гурута.
местните гурута, ни заведох, нали, ние го казахме предварително и съответно има една лъвска глава, която е много туристическа. Скалата, да. Скалата, да, лъвска глава, скала се е тая отсреща, обаче Питоранга, Мадоранга... Тигрангала се казва скала. Да. Аз винаги някъде тръгвам и изведнъж решавам, че повече не ми се ходи, нали, викам няма да ходя, тя нали винаги с някакъв... Да, така беше и на Еверест, така да. На Кала Патар на върха, викам няма спи ми се, тук оставам, тя вика къде ще спиш тук на този студ, вика ставай тук няма така и нали ме сръчква с един шут, нали, аз тръгвам и някакси ги катера, защото ми се разправя с лъвица, нали, да спорям. Така бяхме на тази Питоранга, Паторанга, обаче трагедия просто. В колаборация или двете или как, винаги се случват някакви събития, които по принцип не се случват. Както и тук е пусто по принцип, има трудно се катериш, имам предвид, че някаква пак скала много наподобява Караджов камък, като кръгъл камък, заседнал и така и по едни въжета отстрани се катериш, някой да те побутне, ако има, или да те издърпа. Аз с една рокля с едни сандалки, така, разбира се, защото снимката ми е важна, нали, просто да има тя. Снимката ни е феноменална отгоре, с роклята и с сандалки. Как стигнах до отгоре, нали, не искате да знаете, как лазах, побутвайки, дърпайки, просто беше много комично и всъщност може би тази хумористична част от така отношенията ни много ни сплотява. Да можем, ние сами се, тя много ми се подиграва, нали? Но не наистина, в смисъл тя с любов. Аз не се обиждам. Но таката идеята е, че изпокатерихме се там по залез, имаше 160 000 хора, някакъв митинг, което беше абсолютно ненормално, нечувано, невиждано и беше в ступор. Аз вече викам, нека ще се катеря пък тук, така, както и да изкатерихме с сълзи, понеже като се смея плача. Издрапаме догоре и ти, някакви непознати хора, качихме се, топ снимката, вече залезе слънцето, как ще прибираме кучета, вият отсреща, ала-бала, страшна работа. И в това време аз получавам факт, че това е Караджов камък и това е светилище на мъртвите. И тя, стига вече твоите тъпоти, слизаме надолу. Но идеята е, че наистина енергийно за мен това е портал и е свързан, понеже по различните точки все повече клипчета излизат информация, нали, са като някакви портали, които са свързаните. Точно там този портал, т.е. Лъвската глава, Питоранга и още нещо пак е триъгълник, след това проучих. Питорангала се казва скала. След тая е с нашата тук Караджов камък. Тук искам да вметна само, извинявайте се, че преди време бях в Перу и там за тях има един камък, който е центъра на света. В смисъл всичко се случва от този камък. Той е на едно светилище, много вълшебно място и всъщност учените вече са изчислили, че те не са изчислили, те просто така са заложили линките, точките. Всяка една точка, която е на 500 км една от друга, т.е. ако от камъка тръгва лъч, който е на 500 км, на следващите 500 км е някакво друго място, което е свързано с енергия. Дали било пирамидите, дали било... Сега не знам дали Питорангала, аз не знаех, че съществува тогава Питорангала, но най-вероятно на всеки 500 км има някаква енергийна точка, която отговаря на този център. Всичко се събира в този център, който е камъка там, където е в... Не мога да спомня как се каже. Има различни, сега си спомням, темата е дълга горе в Ирландия, знаеш моята друга любов. Горе на хълма на Тара, който е много свещено място, едно от най-магичните също. Там на един хълма на Тара е... Тара коя е? Тара е богинята. Прощавам ти. Всъщност на определени 2 дни, на 8 февруари, някъде октомври, беше когато зимното и лятното слънцестоене, нали, или есеното, вече тук, нали, не съм от най-подготвените, но горе-долу, тъй там беше всъщност съобразено точно с лъчин, да. Лъчин, да, това е. За Родопите... Отидохме от Родопите, отидохме в Ирландия, в Перу, в... така е, затова ние... мащабно. Винаги с мащаб, винаги с любов, просто сме много размах. С размах. Затова представете си какво е няколко дни с нас денонощно.
то със сигурност няма да е скучно и няма да си мълчим. Нали, така мълчанки още не сме дорасли, поне аз Не също. можем да мълчим, да. Ти специално никога. Не е верно това. Така, в смисъл финално разказахме за Родопите, датите кои са. Да, най-скорошното, което ни предстои са Родопите. Родопите 2 всъщност, защото ние миналата година пак се учихме едни Родопи. Родопите 2 са от 9 до 12 юли, който иска, може да който разбира, тук се спира. Със сигурност на нас много ще ни хареса. Смятам с тази цялата енергия, която получаваме и с тия групи, които ги пълним, смятам, че и на вас много ще ви хареса. Аз съм убедена, че много ще ви хареса, ще се радваме. Другото, което само да допълни, правим малки групи. Повече от 10-12 човека енергийно, нали, просто не можем да се справим по начина, по който можем на пълен капацитет. Затова това е едно от нашите то не е правила, но просто... Често правило се, абсолютно правило се. Просто минахме през всякакви колаборации като бройки, но 10, максимум 12. Това може да сте сигурни за това. По-малки групи, на по-често, ако е необходимо, но в никакъв случай не правим компромис с качеството на това, което организираме и правим, защото това е време. Така че записванията стават на телефона на Дани. Имаме и сайт. През сайта, по много улеснен достъп, през Instagram, Facebook страничките ни, нали, просто много лесно може да ни намерите, стига, нали, да отделите време. И това, което е най-важно като финал, тази година всичките събития, които правим, сме ги съобразили с фазите на Луната, но тази година на почет е пълнолунието. И всъщност... То тръгна от Шри-Ланка, защото за тях е огромно събитие пълнолунието им е като, как да кажа, като Свети Кирил и Методий там. Острова на астрологията. Острова на астрологията е Шри-Ланката. Защото пълнолунието като фаза от месеца или човек роден на пълнолуние, това е, нали, ти си сял по време на новолуние, ти засаждаш нещо, изчакваш да порасне, дали е идея, дали е нали, цел и съответно идва пълнолунието и ти обираш плодовете. Тоест тази година реално е под това мото, че ние ще берем плодовете на това, което кърмично и назад в преражданията, изобщо сега като опит ние сме заслужили. Нали, да ви аспектите и всичките, които генерално тази година се сменят, нали, това е сентенцията. Просто всеки ще обере това, което е заслужил. И в личен, в професионален, здравословен на всеки един план. Затова е годината на сродните души и пълнолунието е най-силно като сега е годината на сродните души. Да. Може от малко по-напред, просто сега да се съединят, хайде, да се срещнат отново. Така че много ще се радваме да се запознаем, да се срещнем и с Дани да ви ретритнем. Да ви ретритнем. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!